пет упражнения със собствено тегло за долна част, които ти изпускаш да правиш. Изключително важни и естествено могат да се правят в домашна обстановка. Давайте да не губим време. Аз съм Ник от Lean & Healthy и директно започваме с първото упражнение, то разбира се е за задни бедра. Защо? Защото те са най-игнорираната мускулна група. Дори тези, които тренират крака, изпускат задното бедро и правят само чики-рики за него. Затова трябва поне сега, когато сме вкъщи, да го смачкаме. Единственото, което ви трябва тук е някоя кърпа, за да може да се хлъзга, когато сте на полочките или на паркета, можете да си вземете капаци от кутиите пластмасови, няма значение, нещо, което да се хлъзга, дори и с чорапи става, стига да са ви хлъзгави чорапите, трябва да легнете на земята. Прилича на нещо между задни бедра и глутеус мос. Защо? Защото задните бедра винаги трябва да работят с глутеуса. Няма как. Винаги в природата задното бедро и глутеус работят заедно и това да правите задни бедра на машини е изключително трагично. Сега е момента да го промените. Прибирате корема и от тук трябва задните бедра да свият коляното и в същото време глутеуса да се дигне нагоре, за да се получи това движение. Естествено е изключително трудно и при вас въобще няма да изглежда така. Корема ще изпуска, ще се пъчите, таза ще се завърта навътре, ще вдигате първо с краката ще дърпате, после ще вдигате с глутеуса. Няма да можете изобщо да го дигнете догоре, защото ви липсва мобилност. Изключително много грешки, които ще допуснете и естествено ето как се изпълнява правилно. Трябва да приберете корема максимално, да свиете ребрата надолу и от тук да дигнете плавно и равномерно, като трябва да се движат заедно глутеуса, да се дигне и задните бедра, все едно са едно цяло. Горе се завършва и се заключва и трябва да имате една перфектна права линия между коляното, таза и раменете. Трябва да сте перфектни. Когато пускате, трябва да внимавате таза да не изпуска и да не влиза навътре. Постоянно го бутате навътре в задна ротация. Да, това е задна ротация. И лека по лека да пускате. Никога не пускайте додолу. Не се отпускайте целите. Оставяйте винаги в едно постоянно напрежение в въздуха. Второ упражнение – напади. Можете да си кажете, напади, то е прекалено лесно, аз нямам тежести, то ще ми е, всъщност, направите ли го правилно, аз ви обещавам, че няма да успеете повече от 3 повторения и съм сигурен, моля ви, за всички от вас, които сте го пробвали, независимо дали сте наши клиенти или не, ударете един коментар и просто им кажете на всички останали колко всъщност е трудно. Нападите трябва да се изпълнят много специфично, за да са натоварващи, естествено трябва да е правилно. Застанете до стена и си опрете единият крак на стената. Трасете 90 градуса между двата крака, между коленете, за да е по-лесно да го запомните. От тук много важни неща, но трябва коляното, таза, корема, раменете, главата в една права линия. Това, което при повечето хора се случва е таза да изпъче назад или да сте се облегнали назад или пък напред. Най-честото е, когато тръгнете да се изправяте, е да отивате напред. А всъщност трябва да отивате нагоре и назад, да, в обратна посока. За да се получи, вие трябва да сте в един, все едно сте завършили глутеус моста. Глутеус моста трябва да се завърти таза напред и да бутнете, за да заключите в една неутрална позиция. Това е постоянното, което трябва да държите в нападите. Избутвате само единствено с крака отпред. Другия стои свит и не помръдва, като камък. Най-голямата грешка, ако все пак успеете да фиксирате всичко това, е когато се погледнете отпред таза да е прав. При повечето, когато се дигат, таза изпуска, когато се пускат надолу, отново коляното заминава надолу, естествено за да докоснете по-рано пода, което да ви облегчи. А всъщност трябва да научите другото движение, да вдигнете крака нагоре. Правете няколко повторения преди да започнете и се опитвайте без да се повдига крака отпред, без да натискате, само от таза да правите елевации и депресии. Ако не знаете какво е елевации и депресии, лошо, ама много лошо. Ако не можете да го контролирате, още по-лошо, но естествено, че имаме решение, нашата група лечение чрез движение, която учи стъпка по стъпка всичките тези неща. Разделя упражнението на малките и съставни части и вие ги учите, докато накрая не сгубите пъзела, защото това да го направите от штрак позиция е много трудно. Все пак, ако имате достатъчен контрол и го направите, вие ще усетите страхотно упъване отпред пред флексора и страшно напрежение в глутеус. Оттам тръгнете нагоре. Изравните ли таза? Правили сте? Тръгнете нагоре и назад и отново, когато пускате, често, независимо колко сила имате, таза ще се опитва да клюмва надолу.
спрете. Не дайте да продължавате. Спрете в тази позиция. Първо коригирайте таза и след това продължете надолу. Така ще измучите максималното и няма да ви трябва тежести. Както казах, 3 повторения. Максимум. Трето упражнение е глутеус мост на един крак. Тук малко по-различно ще го направим изцяло на пети. Това нещо ще активира освен глутеуса и повече задните ми бедра, които познавайте, пак да, слабички са и трябва да ги експлоатираме повече, докато сте вкъщи. Защото после като влезнете в залата, пак ще правите чики-рики, екстензиите и изгъванията за задно бедро и нищо няма да стане, затова поне сега да ги смачкаме. Упражнението е същото. С един крак, колко път е трудно? Много е трудно и тук изисква много сила в глутеус медиус, този, който ви върти таза нагоре и надолу. Това, което при повечето от вас може да стане, когато си изберете един крак и го вдигнете, целият таз да пропадне. Даже ако го направите на по-високо, може би и да паднете. Това, естествено, трябва да го преборите, защото от това зависи стабилността в таза ви, стабилността докато клякате и дори стабилността докато ходите. Погрижете се за това упражнение. Най-честите грешки, пъчите корема, изпускате таза надолу, изпускате таза настрани. Това не е лесно да се оправи, но пък много лесно се усеща. Вземете си една камера, снимайте се отстрани и вижте как изглежда. Ако е трагично, свържете се на нас. Това, което трябва да направите, за да стане перфектно, е да приберете корема, каква изненада, и от тук да тръгнете с глутеуса нагоре. Първото нещо, което трябва да тръгне, е таза да се отлепи и след това прешлен по прешлен нагоре. Заключвате в абсолютно правата линия, както и при първото упражнение, и отново пускате бавно и гледате да задържите правата линия. Фокусирайте се върху изпълнението. Отделете му 10-15 секунди на повторение. Търсете качество, не търсете количество. Не дейте да джасате като олигофрени. Грижете се за това да го изпълнявате правилно. Така с по-малко ще се изморите и ще направите нещо по-качествено. Глутеус мост с усухване. Днеска ви сцепихме задните бедра и глутеуса. Защо? Защото хората са с доминиращи предни бедра. Те така или иначе ги експлоатират навсякъде и задната верига страда. Страда много. Затова можете да се възползвате докато сте вкъщи, да оправите този дисбаланс, защото пряко ви вреди на кръста, гърба, коленете, глезените. Няма на нещо, което да не ви вреди. Това, което е полезно в това упражнение е, че включва много неща в едно. Активира ви глутеуса, разтяга ви флексорите, естествено тренира задните бедра, малко предните. Това, което е интересното тук, е, че тренира ротациите. Тоест, хората не използват торакалния си дял, за да се въртат. Те нямат мобилност там, повечето сме изгърбени. Когато се въртим, не можем. Естествено, трябва да компенсира таза и да се случват грозни неща, което естествено може да доведе до контузия. Сигурно сте чували как някой се е навел, усукал се и се секнал. Това е защото мускулатурата не е готова. Тук я правим готова. Страхотно упражнение, не просто за тренировка, но за след сън или след дълъг работен ден, в който сме се сковали. Това активира страшно много мускули и изисква доста мобилност, за да го направим. Точките отново са същите, корема не трябва да бъде изпускан. Таза, най-специфичното нещо тук е, че таза не трябва да се усуква. Вие си погрежете таза да е в абсолютно права линия, да няма завивания наляво и надясно и цялото това завъртане да идва от горната част. Независимо, че при вас може това движение да е късо и малко, погрежете се то да е правилно, защото това всъщност е важното, да използвате торакалната си мобилност без да компенсирате от таза. Четвъртото упражнение е малко по-различно и отново е за задник и за задни бедра и малко кръста, ако не го правите правилно. Това са обратни екстензии. Вместо да си вдигате тялото нагоре, няма как да ви го покажа, няма такава машина, вие си намирате нещо, да кажем маса или диван, хващате се хубаво за нея и опитвате да повдигнете краката си. Съберете ги и стегнете задник. Най-голямата грешка тук е да си ползвате кръста. Ако кръста почне да се движи, ако виждате една дупка, после изчезва, има я, няма я, има я, няма я, то тогава имате проблем. Кръста в най-добрия случай трябва да е прав, с лека чупка, евентуално. Но независимо дали изберете позицията да сте абсолютно прави или позицията с лека чупка, трябва тя да не се променя. Трябва да е една и съща. Това значи перфектна стабилност. Ако постоянно кръста мърда нагоре и надолу, това първо товари него, вместо глутеуса и задните бедра, и второ може да доведе до хиперизползване на кръста, т.е. претоварваме в тази област. Вместо да станем яки, ние ще ни имаме болки в кръста.
Това бяха петте упражнения, които задължително, ама задължително трябва да правите в локдауна и по принцип, дори когато се върнете в залата. Това бях аз, Ник, и ако имате въпроси, аз ви чакам в коментарите. Следващия път.